Между Търново и Павликени се намира село Мусин. Преди да се влезе в село Мусина, в ляво, има една природна забележителност, която се и казва Дупката. Входа към дупката, наречена преизподнята на Ада. Тук е леко хлъзгаво. Трябва много внимателно, защото стъпалата са хлъзгави. Много е дълбока дупката и тук е много студено. Продължаваме през селото. В средата на полето е една колона. Навръх нищото. Историята се изясни. Тази колона е описвана още от преди нашето освобождение, после от Петко Славейков, от брат Шкорпил, даже и цар Борис III е ходил там. Колоните са били две и са римски. Издигнати са от 2 век от новата ера, от великия жрец на римския град Никополиса Артиструм, Квинт Юлий. Втората колона, както и целият храм на Квинт Юлий, е бил разрушен от ранните християни през 5-6 век. Колоните са били на входа на храма, като от двете страни имало големи каменни лъвове, а вътре е била статуята на Квинт Юлий в естествен размер. Той искал да се увековечи. И ето, както виждате, той наистина се е увековечил. В момента говорим за него. По тайностите на село Мусин. Пътят към Каптажа и Мусинската пещера. Тайнствено метално колело. Мелниче. Осмоъгълният каптаж на римския аквадукт. Водата винаги е бистра, никога не спира и е 13,4 градуса. Постоянна температура. Зиме, лете няма. И нивелацията от тук до Никополис Артиструм е 107 метра. Идеално за построяване на аквадукт. А това е пещерата. Обаче тя е заключена. Има много прилипи в пещерата, затова е заключена. Да не ги смущава. Чао, село Мусин, и за нови срещи!